влог от България правим малко накриво. Ето единственото място, което успях да позиционирам фотоапарата. Вчера пристигнах, днес е вторник. Вторник, 20... Какво беше? 29? Да. Май. Ето, че отдавна не ми се беше случвало да карам. Последното ми идване, малко съм хаос. Цяло не е много добре да снимаш да караш, но за целите на влога всичко. Да, тук съм за една седмица, защото имаме ваканция есенна, нещо като есенна ваканция, защото се води Recess Week в университета. Имаме време да си огледаме и да се наваксаме с рейдинга, което ще видим доколко ще имам време да направя. Да почнем да си мислим за курсовите работи, да подготвяме и така нататък. Та, сега съм се запътила малко по задачки. Да взема на моето шишаво коте храна. После ще мина през една моя шибачка да й дам няколко дрехи за корекции. И след това ще се прибера, малко имам да поправя из нас. Честно казано, за първи ден чил ден. Пътуването ми вчера беше ужасно дълго. Пътувах 17 часа до Шумен. Винаги е така, когато се пътува до София. Просто времето става много. Чакайте да наместя камерата. Да. В общи линии проблема беше, че в Англия нощния транспорт е много ограничен. Влакове, автобуси почти нищо няма. Съответно, за да стигна до летището, беше някаква абсолютна схема, сложна. Първо си взех автобус от Саутхемптън до Хитроу, въпреки че полетът ми беше обаче от Лутън, от Хитроу до Лондон, защото има по-често автобуси оттам през нощта, до централната автогара в Лондон и оттам... Чакай, тук на това кръгово, леле, мале, всеки прави каквото си иска. И оттам от Лондон до Лутън, отново с друг автобус. 3 прикачвания, съответно бях на време, но в себе си имах някакво супер голямо anxiety, че няма да стигна на време, защото по принцип там летищата са доста натоварени и препоръчват да си 3 часа по-рано, но слава богу беше окей, минах супер бързо проверките, даже имах време да почакам вътре в летището и си хванах полета за София, който беше рано сутринта. Всъщност не толкова рано, 9 без 15. 3 часа полет и след това лудобягане от терминал 1 към терминал 2 да си хвана метро и след това автобуса за Шумен. Направо ви казвам, беше лудница, нито за 5 минути не съм успяла да си почина. В смисъл така да съм спокойна, че ще успея да хвана на време транспорта си. Но, както и да е, в крайна сметка всичко беше благополучно и пристигнах. И разбира се, София Шумен 5 часа и половина. Не малко пъти, вчера в 9:30 си бях вкъщи. Да, не е задачки. Може би ще е добре да измия колата, че е доста мръсна. И... Хайде. Пешеходци, пресечете, бъдете живи и здрави. Да. Ще видим какво. По общини тази седмица се виждам с роднини, ще поставя малко и в София на връщане, защото този път и отново ще летя обратно от там. Така че се видя с малко приятели в София. Да. Предния влог видяхте кадри от това въпросно интервю, което имах с словенската телевизия. И днес ми се иска, даже така ще направя, като мина да взема на моите коте храна, ще се върна и ще ви разкажа малко повече за младежката сфера, защото е доста интересно място. И времето днес е хубаво. България е доста красива, цветна есен сега. Така че ще се видим след малко и сега ви оставям. Здравейте хора, под купона на сферата.
Обещах ви, че ще снимам от тук. Малко се забавих с няколко дни. Времето вече доста се промени. Не е слънчево и приятно, както беше. Без значение успях да дойда тук, за да ви разкажа малко повече за това пространство, защото е толкова важно за мен, а и не само, като цяло за цялата младежка общност на Шумен, пък е един доста добър пример за проект, който сме осъществили с национално значение. Общо взето проекта стартира през 2018 година, когато група младежи от Шумен се самоинициираха и започнаха разговори във връзка с това, че Шумен си няма свое младежко пространство. Тогава аз все още не се бях прибрала в България за стажа ми. Бях си в Англия, но лятото, когато на 2018, когато дойдох към средата на август месец някъде, се запознах с проекта и с сегашния ми колега Петър, който движеше изобщо цялата инициатива. И би казал, че това така много ме вдъхнови на хъса, като човек, който тъкмо се беше прибрал от чужбина, който беше свикнал, че в Шумен не се случват много интересни неща. Всъщност се оказа, че този проект е стартирал и е нещо доста вълнуващо за града. Изобщо не подозирах, че има толкова мотивирани млади хора, които искат да правят такива инициативи и дори да си построят собствено пространство. Тъй като не искам да ви отекчавам с цялата история, ще го карам малко по-накратко, пък ако ви е интересно, някой път мога да направя по-цялостно видео за процеса на създаване, но в края на лятото, септември месец, си го имахме направено това младежко пространство. Любопитното за него е, че изцяло с доброволчески труд и с подкрепа на местни фирми то се случи, благодарение на един проект, който тогава финансира построяването, закупуването на материалите. И също в септември месец вече си имахме наше младежко пространство, което да организираме най-различни концерти, инициативи и мероприятия. Тогава ще се опитам да намеря някакви кадри, може би ще е трудно и няма да мога. Аз се занимавах с помагане при създаването на тия пейки от палети, на които стоим сега, даже тази тук, ще ви покажа малко по-нататък, има моя рисунка на гърба. Направихме пейки от палети и всякакви мебели, масички, които бяха изрисувани след това с помощта на младежи. И тъй като аз обичах да се занимавам с рисуване, се включих в тази посока. Беше много интересно. Така не вярвах, че това ще е нещо, което ще запали стремежа и мотивацията ми да остана в Шумен и изобщо да развивам по този начин младите хора, но взе, че се случи. В тази сфера мога да кажа, че има някаква магия и такова притегателно свойство да активизира младите хора, защото откакто сме създали от 2017 година насам, вярвайте, не беше никак лесно да я опазим. През няколко години се случваха много големи ремонти, каквито включително и тази година. Мога да ви покажа снимки от началото, да видите как изглеждаше по време на строежа, след като беше завършена, след време как се промени. Трябваше няколко пъти да сменяме пода, включително тази година сменихме цялостното покритие, защото преди беше с винил, сега, както виждате, с дървени панели. Но да, благодарение на ентусиазма на младите хора и подкрепата на местния бизнес, мога да кажа, че това пространство и до днес се е запазило в същия вид и служи като място за организиране на всякакви мероприятия, свързани с младите хора. Организирали сме през годините множество концерти, включително с участието на група Молец, Мила Робърт, Тино не е гостувал тази година, всъщност концерта пак беше с него, група Кулден, всякакви рок, метал изпълнители. Организирали сме различни литературни четения, събития насочени към промотиране на някакви възможности за младите хора. Срещали сме гости по Еразъм от цяла Европа тук. И не само мога да кажа, че това е мястото, с което аз лично супер силно свързвам Шумен и дейността, която се стремя да поддържам толкова години заедно с моите колеги от Фондация Подобри и от Общински младежки съвет. Всъщност не съм даже с свичър на нашата младежка организация тук. И благодарение на тази сфера бих казала, че от 2018 насам Шумен много се промени. Сега за тези, които ме гледат, които сте от Шумен,
Знаете, че по принцип нагласите на хората тук не са особено положителни за града. Но смятам, че през последните 6-7 години успяхме доста да променим тази настройка, именно благодарение на инициативите, които правим. С това и цялостно с проекта Сферата и много други успяхме да достигнем до национално ниво и в момента мога да кажа, че Шумен е един наистина от разпознаваемите градове, които се свързват с активни млади хора, с създаването на различни младежки политики, които наистина са за пример. И до момента не сме, за щастие, не сме удрали така сериозно на камъка, даже напротив виждаме все по-голяма подкрепа от местната общност. В началото не беше лесно. Най-малкото, когато си един млад човек, който е поел пътя да се върне в България и да се развива в малък град, това на хората не е нещо, с което се сблъскват всеки ден. Всъщност доста е странно, когато прямо аз споделя на някой, с когото съм се запознала наскоро, че съм избрала да направя това, да се върна в малкия град и да се развивам тук. Вие знаете сега, че следвам своята магистратура в Англия, но това не е еднопосочен билет за мен към чужбина, с който просто ще остана там и ще твърдя, че Европа, Западна Европа би ни решила всички проблеми, като просто емигрираме там. Напротив, наистина се стремя да черпя максимално от живота в чужбина, така че като се върна тук и работейки с млади хора тук, сега да не прозвучи високопарно, но наистина считам себе си за пример, който има какво да даде на младежите през моята лична история, защото няма как да говорим на младите хора за неща, в които самите ние не вярваме. Аз лично като човек съм наистина силно убедена, че в България има поприще за развитие и такива проекти като този, които обединяват младите хора, наистина доказват, че нещата могат да се случват и в България. Даже смятам, че тук има много повече ниши, които предстои да се развиват. Далеч държавата ни не е перфектна и уредена, и именно заради това има много поле за изява и посоки, в които можем да работим. И всъщност, защо ви споделям това нещо? Стремя се с моите разкази, които споделям тук в канала, наистина да вдъхновя и други хора, които ме гледат, така да вземат достатъчно информирани решения за това къде искат да живеят и правейки избора дали да останат в България или да емигрират в чужбина, той да е базиран наистина на добро проучване и проба. Нека да видим дали пък живота в България ни осигурява достатъчно. Защо винаги ми е било странно, защо един млад човек, който завършва училище в някое малко населено място, първото нещо, което му хрумва е да емигрира в чужбина. Аз знам защо го направих за себе си, просто защото тогава, когато аз завършвах училище, нямаше тази специалност, която исках да уча, именно ивент менеджмент в България. И бях направила избора да отида в Англия, тъй като английският ми беше силна страна, но винаги съм била с ясно съзнание, че аз ще се върна. Тоест не съм заминала провокирана от някаква лична история или някакъв тежък живот, с който ме е накарал да емигрирам, както примерно случая с моите родители, които са в чужбина. И се бях казвала, добре, докато не опитам да видя как е живота тук и дали един млад човек може да се развива, няма да правя няма да взема някакво окончателно решение за себе си да бъда в чужбина. И всъщност вътрешната ми интуиция да се върна отново към моя роден град, тогава, когато избирах къде да карам стажа си, беше наистина най-доброто решение, защото аз попаднах в свои води. Запознах се с много различни хора. Мога да кажа, че до ден днешен тези запознанства и включването ми в доброволчески инициативи ми е отворило страшно много врати. Това бих казала е най-смисленото нещо. Човек да отдели част от времето си и да го посвети на някоя кауза. Защото по този начин човек учи много. Когато ти си готов да заделиш от своето свободно време в полза на обществото, тогава наистина успяваш да проучиш проблемите в дълбочина, проблемите на това общество в дълбочина, да опознаеш много страни на живота в твоята собствена държава, за които дори не си подозирал. Защото
аз, включвайки се в този проект за изграждането на сферата, успях отблизо да се запозная с начина, по който работи общината, благодарение на всички пъти, в които е трябвало да водим преговори с тях, да ги убеждаваме в това, което правим, че е смислено и че наистина младите хора имат нужда от свое младежко пространство, от своя нова младежка стратегия, да кажем. И наистина това така открехна и разшири много кръгозора ми. Запознаваме се с много хора по пътя, които много ми помогнаха да развия себе си като личност. И смея да твърдя, че именно заради тази солидна основа, която поставих по време на стажанската си година, аз разбрах какво истински искам за себе си. Това лутане, ама сега какво ще работя след като завърша, ама сега, нали, да си намеря някаква работа, която ще ми изкарва прям много пари, за да се чувствам щастлива, всъщност намери своето решение и ми показа, намерих правилния път благодарение на тия дейности, мога да кажа. И в момента наистина съм един много щастлив човек, който има силното желание да живее в своя роден град и да го развива. Именно заради това реших да направя и този влог канал, защото много ми се иска да споделям за тези преживявания, за тези положителни истории, които наистина, вярвайте, в България ни заобикалят навсякъде. Просто хората са избрали да се фокусират върху негативното и да виждат само това. Но наистина, повярвайте, има много положителни страни на живота в България. Има много неща, които се заслужават да бъдат споделени, да бъдат разказани. Именно едно от тези неща е тази младежка сфера. Не го казвам, защото аз съм била част от проекта, защото продължавам да го поддържам години наред, а наистина защото видях промяната, която едно такова място донесе. Пътя наистина беше осеян с много трудности, но си заслужаваше. Крайният резултат наистина си заслужаваше, защото ще ви покажа кадри. Тук всяка година на рождения ден на сферата, която тази година си празнува своя 6-ти рожден ден, събираме стотици младежи от града, които преди изобщо не посещаваха това място, защото младежка сфера се намира в един малко по-отдалечен край на града. То бих казал, че е доста така ключов център за историята на Шумен, защото в близост е Тумбул джамия, имаме също синагога, имаме църква, безистена е точно до сферата, то е така обект с доста голяма историческа стойност за нашия град. Но за жалост през последните години това място беше наистина много изоставено, никой не идваше тук, никой не се събираше, камо ли пък младите хора, нали, те се събират в централните части на града. И след построяването на сферата, наистина видяхме как този район се преобрази. Осветихме парка около сферата, направихме пейки. В момента се събират страшно много деца тук, които карат колелета, събират се, идват на нашите концерти. И наистина мястото придобри друг облик. Да, ставали сме много често свидетели на най-различни вандалски прояви, които не са приятни, особено като знаеш колко труд си вложил и някой дойде и натруши някоя пейка, да кажем. Не е много яко, но в крайна сметка това е част от живота и за да правим едно нещо, да го поддържаме живо, ние наистина трябва да се стремим да му вдъхваме живот и да работим за неговото развитие. Въпреки трудностите, аз съм човек, който не се отказва пред трудностите, затова реших сега да ви взема с мен, да ви разкажа малко за сферата. Ако искате да научите повече, може да последвате проекта Младежка сфера в страницата ни във Facebook. Имаме също уебсайт Сферата в Шумен. Много канали, ако напишете Младежка сфера в Google, дори ще ви излязат страшно много статии и информация за проекта. И да, ще се стремя, когато си идвам в България, когато имам възможност да ви разказвам лека по лека за инициативите, с които съм се занимавала. И дори извън Шумен да ви показвам добри примери за други места, които се развиват чрез най-различни младежки дейности и доброволчеството, което стои в основата на всичко. Така че, да, ако подобни проекти и инициативи ви харесват, наистина съветвам ви да намерите своята кауза и да се включите в нейното развитие, в нейната подкрепа, защото това ще ви дари със страшно много опити и изобщо положителни емоции. И това е, сега ще ви разведа малко из парка, да видите, ще ви снимам също една от пейките, на която седя в момента, която ви казах, че преди време бях изрисувала. И така, ще включа малко кадри от различните
различните инициативи, които сме организирали тук. Но да, последвайте ни в социалните мрежи и следете дейността в Шумен, ако ви е интересно, защото наистина се струва и младежите тук правят страхотни неща. Ето, това е една рисунка, която бях направила преди доста време. Виждате, има отпадъци на пода, нали, може да е доста по-добре, но сцената вече е съвсем различно състояние. Имаме си нов декинг няколко месеца насам, което позволява мястото да е максимално оптимално за всякакви концерти и събития. Тук си имаме няколко прозрачни панела, които така създават илюзията, че гледаме към небето. И да, тук пътечките. Но това са част от новите пейки, които се направиха тази година. Имат нужда от нови рисунки на гърбовете, но предполагам, че това е нещо, което ще оставим за следващата година като инициатива, да освежим малко с красиви картини гърбовете на останалите пейки. Да, в общини това е парка около Безестина. Сега ще ви разходя малко да видите. Но да, много приятно местенце. В момента, тъй като днес е много студено, няма много хора наоколо, но лятото наистина гъмжи от младежи. И ето там в далечината е Тъмбул джамия. Всъщност не е толкова далеч. Като прекусите парка и сте там. Наистина много интересен обект с историческа стойност. Втората по големина за джамия на Балканския полуостров. И това е другата сграда, за която ви разказах. Безестена. За жалост, той от много години е леко изоставен. Не знам, по последни данни знам, че някой в смисъл се отдава под наем за нещо като склад, но със сигурност сградата е доста ключова за града и заслужава реновация, заслужава да се превърне в нещо работещо и така, надяваме се като примера на нашата сфера един ден да го видим и него преобразен. И така, тук в далечината може би виждате конструкция, която преди време бяхме направили за хамаци. Когато има събития, си слагаме хамаци тук за децата и за младежите. Доста хора се разхождат в парка, разхождат кучета, деца, така нататък. Да, накратко е това за нашата сфера. Днес какво ще правя? Последен ден ми е в Шумен, след неделя 3 ноември. Малко разходка на кафе с приятели. До вечера ще излезем някъде да хапнем в града. И утре пътувам за София. Ще бъда там една вечер. И във вторник си пътувам за Англия сутринта. И да, като има нещо интересно, знаете, ще ви снимам. Здравейте! Вече съм се обратна в Англия, за жалост. Сега си изчаквам да стане време да си хвана влака до Портсмут. И днес ще ви взема с мен на едно интересно събитие. Тази вечер е Guy Fawkes Night, което е свързано с английската история. Един опит за взривяване на парламента, който се опитали да направят преди време. В тази връзка всяка година организират заря, която чества това, че не са успели на време да направят преврат, са успели да спасят кралската корона. И е много интересно, защото се организират различни като пазарчета, в които хората могат да си купят различна храна. Излизат със семействата си и по-късно вечерта към 7 има много голяма заря организирана. Така че в Портсмут днес ще има такова събитие. Така че ще ви взема с мен да снимам малко кадри от там. Иначе сега е 9 часа. Би трябвало към 1 на обяд да пристигна в Портсмут. Така че да, очакваме малко повече път с влак. Иначе полета от България беше окей. Но да, всяко хубаво нещо си има край. Така че продължаваме с ежедневието тук в Англия и ще ви разказвам през седмицата какво се случва. Готови сме, починах си малко и сега се запътваме към Bonfire Night. Чуват се вече приготовленията за зарята. Така че да тръгваме. Еми хора, нямам късмет с автобусите нещо. На 25 минутки пеша е мястото. Май по-добре да повървя, отколкото да чакам
15 минути автобус, който ще ползвам за 4 спирки. Наистина няма смисъл. Много се надявам да се вижда добре, защото до момента не съм снимала вечер. Но апарата сякаш това, което виждам във визиора, се справя добре. Да ви кажа една смешно забавна, смешно тъпа по-скоро история днес. Стаите ни се заключват с карти и откакто съм се нанесла в университета, установих, че тук са големи фенове на картите. Имаме една карта, с която се чекираме на лекции, друга карта, с която се влизаме в общежитието и трета карта за рецепцията. Съответно днес, отивайки в кухнята, обърквам картите и вземам грешната, с която не мога да се отворя след това стаята. Беше на обяд, работен ден, съвсем нормално. Отивам 2:30 на рецепция и почва да ми се чете едно конско. Ма как така? Аз ще си забравя картата. Съответно, първият въпрос беше: носиш ли си картата, която е за рецепция, с която сме те регистрирали? Очевидно не. Заключила съм се отвън. Няма как да си нося тази карта. Беше един дядо, който реши просто, че днес е деня, в който трябва да прочете конско на някого за важността на картите за рецепция. И слушах го, уважих така мнението му по въпроса и им казах: съжалявам, даже не съм сигурна дали картата ми е горе. Ма как така няма да ти е горе картата? Ма то знаеш колко е важно. Ама ако те хвани security, какво правим? Как ще докажеш, че живееш тук? Не да знам, проверете ви в системата. В смисъл, не е моя работа да доказвам дали живея в общежитие или не. То те, ако нямат информация за това, просто супер праволинейни хора. И в крайна сметка даде ми той друга резервна карта с уговорката на секундата, когато си взема моята карта за стаята, да му я върна. Слязох да върна картата след 2 минути и една негова колежка в рецепция ме засича и ми казва: ма, момиче, как можеш да си забравиш картата? Ма как така носиш 2 карти, една за лекции и за стаята ти, но си забравила тази за рецепция? И сагата продължи и трябва да изслушам второ конско за това как съм си забравила великата карта, която даже не служи за нищо, освен да си взимаме пратки. Нали? И явно да докажем официалния адрес, на който живеем. Просто безумна ситуация. Вместо за 2 минути да се реши въпроса, да ми кажат: и следващия път внимавай да не се заключиш извън стаята си, аз половин час се занимавах с това да ги слушам колко са важни с това, че работят на рецепция и пречат на студентите да се живеят, да се решават проблемите по-лесно. Да, безумна работа, просто няма коментар. Така, и тук не е съвсем перфектно отношението, както навсякъде, хора и хора. Целият град се е запътил към едно и също място. Продават разни свидетелищи неща и отиваме към светлинките. Положението е апгрейдната версия на български панаир. Много е яко.